легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипай и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Елате ми на старта, 4 по 4, 16 винтила, 4 по 4, 16 винтила, черното бейбе, е кошмара на всички, е кошмара на всички. Ауди, Мерцедес, ще ви скъсам, ще ви скъсам, ще ми дишате прахта, обещавам.